Тази пролет оглеждаш ли се за нещо за ебане? Ново и стилно. Ела в Германос да го откриеш. Новия елегантен Samsung X300, курам и мотор, газът и писта. Газът е с вградено радио. Защото като те напъна и ще свириш като жетварска стонна на слог. Записали ме бе педал? Окей, let's go! Тъшаци. Тъшаци. Само за една секунда, братле, трябва да се концентрирам върху нещо. Тъшаци. This is an emergency. This is an emergency. Дей да ме чакаш, още не мислиш спи. Нещо за нас, пита ми мали. Като момичета, вече лоши жени. Като не си пи. Дей да ме чакаш, партнето ми звъни. Нещо за нас, пита ми мали. Като момичета, вече лоши жени. Като не си пи. Тя е кучка, брат, иска голямата кошница. С бял прак на бучка, ще я чукам по нощница. Дай сега да ги видим тия. Голяма ли е близалката? Вид, размер, дължина. И доволна ли съм била? Ти ги прави тия работи, бе! No, bambino. Да го правим, бейби, да го правим. Да го правим с теб като на кино. No, bambino. Ко? Не. Вече телевизора ли ми кажеш, бе? Виж какво ще ти кажа. С телевизора няма да му плашиш. Виж, сладника му се жалби. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин Млад Мерин, 24 са определя. Ако те пусти, биш, само сега ще видиш. Кога? Този телевизор сега? Чупля този телевизор. Гаси веднага!